Здравейте хора, аз съм Стоителя БГ. Днес ще играем American Truck Simulator. Ще продължим пътуването ни от Корпус Кристи, област, до Walmart, Сан Антонио с този Мерседес. Абонирайте се и лайкнете за още такива видеа. Така, в миналия клип бяхме стигнали до Walmart. Ето го е там. Save Money Life Better. Няма страшно. Караме сега за Сан Антонио. От Сан Антонио за Корпус Кристи. Ето по скрития път. И тръгваме. Бариери бият. Вие се абонирайте, лайкнете за мен за Кристача БГ. Завийте надясно. Опитвам се да има клипове всяка седмица. Дръжте вдясно. И после завийте надясно. Така, по малко хора. Завийте надясно. Това не ме прекъсва. И миналия клип ме прекъсваше, сега и това. Не дей. Малко по малко хора. После ще има първо една седмица, после през 2 дена. За сега така, на една седмица. Пък ще видим. Мерседеса. Много готин мод, препоръчвам го. Ето го, така, ще видях си има. Отгоре тавана е направен. Не на всички коли хора в ATS. В ATS и в American Truck са направени таваните. Този таван си е направен много добре. Не знам вие дали го виждате, защото свети слънце, но няма се го виждате. Ще видях къде мога да се затворя, но няма страшно, той ме вали тук. Гледайте, всичко си е направено. Всичко е готово. Дръжките, всичко. Вечерта свети тук долу, не знам дали се забелязва в миналия епизод. И като цяло, няма ключ. Няма страшно. Така. Цяло за кола на 20 години. Супер кола е. Опа! Вдясно си карай. Тира джейската лента. Карай си там, няма страшно. Като ги сложат тия лимузини черни и бели, кача. Кой го кара? Продължете направо. Кой я кара тази лимузина? И не мога да се види нищо, това ще видим къде е. Хора, ни карам, ни гледам, нищо не правя. Да го видим. Жена! Кара там. Сега. Амазон. Газ. Карай го този въпит. Скоро хора ще има и на GTA 5. Ще има на GTA 5. Ще караме и там ще продаваме лещица. Много скоро. Имайте търпение за всичко, има контент, има какво да се прави, няма страшно. Оп! Стигате! Газ! Дай! Бакшиш, карай бе! Мога да карам. Да завиям наляво, аз се скъсуя. Колега, пусни ме! Що да пусна? Навигацията нищо не казва. Добре, че се знам път. Ще гледам. Готина Мерседес. Дръжте вляво. И после завийте наляво. Завийте наляво. Дръжте вляво. И после напуснете наляво. Напуснете наляво. Напускам. Няма страшно. Дръжте вдясно. И после завийте надясно. Няма пък. Наляво ще карам. Завийте надясно. Ай, хора, нещо не мога да карам днес. Браво, страшно. Дръжте вдясно. Държа! Спокойно. Спокой се.
после напуснете надясно. Не искам да копирам никой партнер, даже ще ти копираш той. Напуснете надясно. Добре, ще пусна. Не копирам никой. Правя си контента с такова, с кеф. Завийте наляво. Завивам тук до посочване, никъде не казвам. Къде казвам аз? Колега, пусти ме! Караш в скъпа кола, не ме пускаш. Да, караме си. Знам си карам. Продължете направо. Продължавам. Дръжте вдясно. И после завийте надясно. Пуска мигач 1 км преди да го казала. Завийте надясно. Завивам. Така, сега рекичко тук. Ако карате по този път, хора, внимавайте как карате, защото ако дигнете повече от 40, ще потрошите колата или камиона. Така с 30. В момента съм пуснал колана. А ако видите какво прави, право страшно. Така, стига игра, пращам те. Аз ще ви разведа по този път, аз не съм ви развеждал. Ходите така. Ето тук, като цяло не е кой знае какво, просто е такъв таен път, скрит път. Това е ясно, че щом е таен е скрит, ама няма страшно. Играят. Също се вижда от магистралата. Оп. Видите къде сте. Не бързаме за никъде. Да видите хубаво какво прави. Внимай. Шукам гордата. Ой, ще не знам. Лели, Мерцедес се попада. Нищо, де. Това е от тук, от магистралата. Да, стойте, отиваме на камера. Фотостудио вика. На Мерцедес. Така, ето е магистралата. Ето го е тук пътчето с разбитата порта. Не знам колко се вижда. Ето. Не знам колко се вижда всъщност, но е тук магистралата. Сега ще ви го покажа на картата. Корпус Кристи. Сервиза, хоп. И ей тук. Така. Има и още една улица, не съм я забравил. Отиваме да я видим. Това всъщност съм я видел, да я видите. Как се страшно. И да удара Мерцедес, не е страшно вече. Ако играете в колана, кой го за Мерцедес? Като цяло е това. Мисъл, къщи на природата, на полето. Внимайте хора, както виждате, нищо на никъде не съм се дарил, да посетиш. Ето, тук има един хамбар. Айде, въртиме. Върти го този Мерцедес. Да го спираме при компанията. Спираме го е тук Мерцедеса и хора ви казвам до следващия път, абонирайте се и лайкнете. Айде. Чао.